Здравейте, приятели! Показвам ви един страхотен апартамент, двустаен, обзаведен с камина и две бани, който се намира в комплекс Гранд Банско 2. Това е жилищна сграда с ниска такса поддръжка, напълно е населена с хора. Намираме се на първия етаж, въпреки че в момента апартамента тук излиза на паркер. Под нас има още един или два етажа. Важно да отбележа още в самото начало, че имаме партиди за ток и вода, т.е. тока е битов, не е индустриален. Тук имаме и климатик, но нека да започнем от антрето. Ето това е антрето, тук се влиза, това е входната врата, като тук е едната баня. Тя е с тоалетна и бойлер. Имаме и пералня, по-скоро това се използва и за лондри, гардеробна. Това е ход, това е просторен, с югоизточно изложение, между другото, за маса за 4. Сега ще покажем и кухнята. Тя не е много голяма, но е напълно оборудвана. Виждаме тук една страхотна работеща камина. Ето, отвънка са и дървата, сега ще ги погледнем. И от тук се излиза на голяма тераса. Ето ще покажем слънчева тераса. Както казах, апартаментът е източен, югоизточен. Зимно време тези дървета са голи и се вижда почти целият пирин от тук. Ето показваме терасата, а преди това ще покажа долното ниво, за да видите, че се намираме всъщност на първи етаж, нищо, че излизаме на партер. Ето ги и дървата. Вижте каква голяма тераса имаме тук. Даже съседите си правят навес. Такъв може да си направите и вие. Ето така ще покажа. Ето имаме страхотни гледки. Ето така. И сега ще покажем и спалнята с другата тераса. Отново влизаме в холът. Да го покажем. И от него се влиза в спалнята. Тя е огромна, между другото. Доста голяма спалня. Вижте колко е голяма и също излиза на балкона. Тук имаме голямо двойно легло. Сега ще покажем от тази страна. Ето го леглото. Вижте как е аранжирана. Като тук имаме още една баня. Вижда и голям трикрилен гардероб. Сега ще излезнем да покажем и банята. Ето и нея. Тя е с вана. Тук също имаме още един бойлер. Т.е. в двете бани имаме два различни бойлера. Отделни. Ето спалнята от тази перспектива. Вижте колко е голяма. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.